Здравейте, аз съм Шарок и Акси, както виждате, днес играем Майнкрафт. Ами, Билд Батъл. Защо пък не? Да видите. За пореден път да ви докажа колко съм добър. Кера Док, Гейминг Конзол, Кинг Конг, Айланд. Ами, нека бъде Дог. Искам да бъде Доге. Не, всъщност, нека бъде Морков. Нека бъде Доге. Оф. Направих пълната простотия. Добре, пичове, трябва да правим куче. Как ще направим куче сега? Деям, не знам! Защо се захванах да правя куче? Сега ще направя сигурно някакъв помяр. Аз не мога да правя кучета. Така. Ще го направим... скупител. Да. Логика. Добре. Ами... често казано, отде да знам как да му направя крачката. Затова ще ги направя тъй. Тъй малко дебели май ще ми се струват. Ще стане малко като коза. Ама... ами... шанс. Явно ще бъде от Чернобил. Така. Правето и ще гледам да не го правя много дебело. Аз вече май го ушишках достатъчно. Направо го угоих за Коледа да го колим. Така. Така. Освен да му сложа зимни гуми направо. Тъй. Освен това нарочно съм включил музика, надявам се да не съм забрал. За да не се оплакват някои хора, че клавиатурата ми шуми. Ами пичове, като ви шуми клавиатурата ми... Не мога да направя нищо, освен да си купя някакъв статив. И това ще ми струва 200 лева някъде и сега знам, че се занимавам с това от доста време и би трябвало да имам, а... касичката е празна, пиче! Тука не е Коледа да има постоянно кинти. Сега с тия коли, като си купих. Не знам колко хора знаят, че имам кола. Ама, ето казвам ви, за хората, които не знаят. Знаете, че си дарох всичките пари, които имах за кола и тъй. Окей, сега трябва да направим главата. Най-дранещото нещо, което мраза да правя. Глава, трябва да я направя някаква, не знам... чайте, ще да кажа една глупост, ама... ако гледа този човек, се разсърди. Сега дума за един приятел. Не го познавате. Така, Диан, сега трябва да направим очите. Брат, с какви очи да те направим? Нека бъдеш... ми... синеоко. Ама аз трябваше да направя хъски. Ауу. Тогава ще тях разпечеля. Така. Ти фрасна очите тука. Куче със сини очи, нещо. Няма да го бива. Ами ще направим черно тогава и така с черни очи. Нека бъдеш дявол. Дън, дън. Чай сега да му направим зъбите. Те естествено трябва да бъдат бели. Айде брат, добави са. Ето така. Трябва да направя ушите и смятам те да бъдат чернички. Ей така. Даже смятам да бъдат клепнали ушички. Не ме бива много в правенето на такива неща, ама старая се. Малко май го направих като срога. Дейм, Дениел! Брат, сериозно ли така го направих? Ами, ще бъдеш клепушко. Или по-скоро изродушко, не знам. Малко така изродко го направихме, ама... живо и здраво да ни е кучето! Ааа, не мога! Мале, направих го, еба си кучето. Ужас, чай сега да му направим задницата. Само направим и опашката, това му е задницата. Не се ебавам. Нека бъде с сива опашка. Така. Да му добавим пухкавост към опашката. Как може да се добави пухкавост към опашка? В Майнкрафт. Нямам идея. Абе аз го направих това чисто като дявола. Пичове! Това! Кажете ми често, това и прича точно на дявола. И сега някой ще бъде направил някакво невероятно куче и всички сте си... тос как го е направил? Ми да, то от Google и аз мога... гърбица да му направим. Нека му добавим още един цвят. То пък няма някакъв друг оттенък на кафявото. Ще му добавим чернове. Такова неизкъпано ще бъде. Породисто някакво. Тъй. Да. Знам, че моето куче няма да спечели. Защото го направих тотално улично превъзходно. Не казвам, че тия кучета по улицата са грозни. Аз си обичам всичките кучета. Но това моето с тия два зъба направо кърти мивки и котлони, пичове. Така.
освен да му добавя и розово в ушичките, уш накал, така, леко, малко като прасенце, ама нищо бе, то за щастие така. Сладурчето ми! Брат, знам, че няма да спечелиш, но ти заслужаваш да се конкурираш с останалите. Да видим! Дем, защо започнахме с моето, е? Ааа, държат супер пуп! О, не! Държат супер пуп, е добре! За моето ко държака супер пуп, за това какво? И на това държат супер пуп, лелей, лелей. Ау! Шаро! Брат, здрасти! Уста с такова, добре, брат. Ами, то по тяхната логика никое куче не трябва да бъде хубаво. Поне моето имаше уста и уши. А това е... не знам. Това може би... ако то пици го е направил, ева му права. Това е много яко. Епик. Еми епик е, да. Това е лицица, бе, брат. Ще му дам окей. Защото не е довършено. Кога беше довършил? Не е чак толкова голямо, че да му отнело време. Ооо! Ооо, колко яко куче! Няма да гласувам за него. Даже го е прекопирал. Ева, брат, дори да прекопираш не можеш. Чай малко. Това е... къртица. Дам му гуд, защото изглежда яко. Скепнени ушички. Чай сега, къде съм очите на туз, бе? Ау! Нещо, не знам къде да гледам аз. Това е сладурчесто единствено заради това. Тук, ама с тия черни очи нещо не му се е получил май. Не знам вие как мисля, но на мен не ми хареса много. Ами... а, не, не мога. О, дем. Пау. Пие вода. Еми, четвърто място! Yeah! Добре, ами... аз мислих, че се справих доста по-зле, но уви, четвърто място, знаех си, че това ще спечели, просто евала права на човек, измисли го е много добре. Само не забелязах, че краката са му счупени леко, някакви такива. Не знам. Сетап, пичове, това ще бъде всичко от това видео. Съжалявам, че стана твърде кратко, мислех да направя две игри, но в момента часът е 2:30 почти. Не знам дали ще успея да стигна да го кача точно в 3:00, защото снимам го точно преди да го кача сега. И ако клипът ви е харесал, може да го харесате, да оставите преди коментар и да се абонирате за моя канал, за да мислите всеки ден. Боричак с мен, ще си на следващия клип. Ба-бай!